Здравейте, група! Всеки петък правя следното. Изяждам всяка една храна, която е останала през седмицата. Имам 7 деца, така че всяка седмица остава доста храна. Този петък ще изям това пилешко шишче, кашкавал, някакви странни пилешки филета, панирани. Тук има някаква печена наденица, рокче с сирене, сандвич с луканка, ето го и другото парче от сандвич, картофки, пържени картофки, и кисели краставички. Всичко това го затоплям във фурната и става едно прекрасно, безплатно хранене, така да се каже, вместо да отида в коша за боклук. И ям от всичко, което е не толкова стриктно и позволено в един хранителен режим, нещо като безплатно читване. Така че пробвайте, оптимизирайте нещата, не изхвърляйте храната, а се хранете с това, което имате. Един път в седмицата е напълно позволено и резонно.